Започваме с по-трудната част, така да се каже. Това е слагането на кутиите и тяхното нивелиране и укрепване. Тук кофтито е, че практически те неща са във въздуха и няма как да ги укрепим, освен с телове, които ще са отвътре и ще са фанати за арматурните железа. Няма как да ковеме на пода, поради проста причина, че ще разбием вече направената замазка с изолацията. Затова ето такива железа опъваме, които ще се фащат в този край и от тази страна в този край, които ще опъват колоната да не бяга насам. На тази посока няма смисъл, защото опира в пояс. И от всяка страна слагаме по едно такова желязо през средата, което ще минава. Ще се закова от външната страна на кутията и ще държи кутията да не бяга нагоре поради една проста причина. Кутиите са от плоскости, които са дървени и съответно дървото, когато се сблъсква с течна среда, то има така наречената плавучеста способност, което означава, че той започва да се дига нагоре още повече, той е по-лек и ако нищо не го притиска надолу, то ще излезе нагоре за голямо съжаление и отдолу ще изтече самият разтвор. Ние ще се стараем да слагаме съответно възможно най-гъст разтвор, за да не се случва това нещо. Но така или иначе трябва да бъде укрепена и задържана ниско долу, за да не, да не изтича въобще. Защото дори малко, ако тръгне да изтича от някои от страните, от тук или от тук, лошото е, че ако това изтича, проистече примерно след като вече сме стигнали до тук с бетон, тук остава една гадна кухина, което е нежелателно. Затова трябва и да се изолира много добре и да се притисне много добре да стои надолу. Сега малко по-сложно ще бъде с нивелирането, защото всичкото това нещо играе така или иначе. Ще се опитаме да ги нивелираме горе-долу нещата. Вече то, когато се слага бетон вътре, допълнително ще го стегне и ще го укрепи това нещо. Въпросът е да е стегнато както трябва и да се държи долу ниско на земята. След като сме разпробили вече колоните, прекарали сме и тела, започваме обтягането. Вече колоната горе-долу сме нивелирани. И сега започваме обтягането, показвам как го правим. Целта на това обтягане може да се изпъне тело отвътре. След като обтегна тела, го заковавам. И по този начин всяка една тел я обтягаме и обковаваме. За да стане по-здраво, слагаме и няколко допълнителни стяги. Готови сме за заливането за утре.
Значи бандерата вече подготвихме. Тъй като не трябва да нараняваме долу за маската. Ето по какъв начин сме укрепили. Имаме отстрани два чувала за придържане на горните тежести. Чувала, който виждате отдолу, който притиска бандерата, тежи 15 кг. И е това нещо, и той е 15 кг. Горе-долу около долните държат около 10 кг от всяко от страните. 40 кг се получава общата тежест от тази страна. Трябва да издържи вдигането на кофите. Ние ще дигаме малки кофички, т.е. горе-долу по две лопати. Така, ето по какъв начин сме укрепили колоните. Ето ги допълнителните стяги. Как изглежда от вътре. Навсякъде има прекарана такава тръбичка. Стел, за да може евентуално, ако решим един ден, да прекарваме кабели. Не се знае дали ще прекараме или не. За всеки случай ставаме по-добре да ги има, отколкото да ги няма. Мисля, че се вижда във всяко от колоните стърчат тръбичките. Сега, за тези ъгловите колони, тази правим едно допълнително укрепване, защото колкото ги изпъхме отдолу с стълта, не можахме да ги укрепим достатъчно. Как го правим? Тук се заковава с пирон. А от долната страна, ето тук, слагаме една тежест като тези чували, които използваме за бандерата. Ето такива. Заливаме утре ето тези 5 колони и след това почваме втората част на балкона. Тук даже сме почнали да подготвяме, да подкъртваме. Така, каква е причината да правиме колони? Значи две са причините. Първата, когато правихме външната изолация, бързахме да направим пояса, за да може да се завърши външната изолация, защото не можеше да пуснем обекта. И пояса, който правиха тогава майсторите, го направиха по-тънък, защото бързахме и ние, бързаха и те, и малко джаста праста станаха нещата. Ако беше пояса широк поне 12 см, това, което правим в момента, нямаше да го има. Ще бъде достатъчно здраво, за да може да се фащат фисовете на парапета или анкерните болтове, зависимост от това какъв парапет ще се слага. Това е положението. Това налага да се слагат на някои ключови места и такива колони, за да може парапет да се държи. Мисля, че се вижда за какво става просто от тази страна. Ето ги. 1, 2, 3, 4, 5 колони, които удържат цялото това поле и парапетът ще стане здрав.